Топ 5 грешки, които новите бръснари правят при стартиране. Номер 1. Избор на нискокачествено оборудване. Да, може да изглежда, че пестиш пари, но в крайна сметка ще се наложи да подменяш инструментите често. Инвестирай в качествени ножици и машинки, така ще осигуриш прецизност и дълготрайност. Номер 2. Липса на практика и обучение. Бръснарството е занаят, който изисква умения. Без нужната практика и курсове, трудно ще постигнеш качествени резултати. Номер 3. Неспазване на хигиенните стандарти. Това може да се окаже голям проблем. Нечисти инструменти и работна среда не само, че изглеждат лошо, но и могат да доведат до здравословни проблеми. Номер 4. Неправилно управление на времето. Всеки нов бръснар може да се увлече в работата си, но важното е да си организиран. Така ще избегнеш закъснения и ще можеш да обслужваш повече клиенти. Номер 5. Неуважение към желанията на клиента. Всеки клиент е уникален и заслужава внимание. Изслушвай ги, за да разбереш точно какво искат и им предложи персонализирано обслужване. Ако искаш да започнеш успешно, избягвай тези грешки и инвестирай в правилните продукти и умения. За повече съвети и качествени консумативи, последвай ни.